родителите. Тази година за 10-ти пореден път ви казваме добре дошли, приятели! Добре дошли! Добре дошли на над 3000 наши участници! Добре дошли на гостите и жителите на община Симитли! Добре дошли на юбилейния 10-ти фестивал! И бъдете сигурни, че ще усетите атмосферата на фестивала, ще се докоснете до изконния български обичай, кукерството и бабугерството. Гости на празника са депутатите и инженер Любен Татарски, Корелия Нинова, Георги Антонов, госпожа Даниела Савецкива, председател на община Благоевград и председател на политическа партия ГЕРБ. Предоставям думата на кмета на община Симитли, господин Апостол Апостол. Уважаеми дами и господа, скъпи съграждани, и разбира се всички гости, които днес ще участват в нашия фестивал. За мен е особена чест да открия 10-тият юбилеен фестивал на кукерските и маскарадни игри, а така също и бабугерските. Под надзвод Симитлия, древната земя на кукерите. Всички ние сме се събрали, за да прогоним злите духове, да се помолиме за здраве, плодородие, да бъде годината мирна, честита, да запазим българските традиции, българския дух, българщината. Това е основното мото на нашия фестивал, който предполагам ще пребъде и в следващите години. Откривам 10-тият юбилеен фестивал на кукерските, бабугерските и маскарадни игри Симитли 2013 година. Показвам на сцената село Коларово, община